В 18 часа днес честната глава на Свети Пантелеймон бе посрещната в град Сандански от Неврокопски митрополит Серафим и свещенството на Неврокопска епархия. Стотици се поклониха на чудотворните мощи. След като честната глава бе положена в храм Свети Великомъченик Георги Победоносец, бе дадено началото на празнична вечерния с молебен канон на Света Богородица. Последованието бе възглавено от мелнишкият епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод. В богослужението взеха участие архимандрит Епифаний, протосингел на Неврокопска света митрополия, иеромонах Николай от Светогорския манастир Свети Пантелеймон, архимандрит Филип Василцев, предстоятел на храм Подворие Свети Николай Мирликийски, свещеник Георги Танчев и епархийски дякони. В край на богослужението Неврокопският митрополит Серафим каза: Митрополит Серафим благодари и на монасите от Света гора, които в продължение на вече една седмица са у нас и носят за благословение мощите на Свети Пантелеймон. Мощите ще останат и утре до обяд, след което ще се върнат на Света гора. С поклонението в Сандански посещението на честната глава на Свети Пантелеймон у нас завършва.